Романът разкрива Красимир като характер, като човек, като личност. Той разкрива душата си в него. Толкова въодушевено описва романът между два свята неговият главен редактор Стелиан Стоименов и добавя: като цяло разказва историята на Красимир. За случки от Америка, тази липсваща част от биографията му, която доскоро не се знаеше, защото той е прекарал 12 години в Лос-Анджелес. И разказва всичко, което се е случвало там. Но кулминацията на самия роман е известният конкурс Евровизия. И всички машинации, задкулисни игри, най-сетне всичко излиза наяве. Аз като редактирах книгата, лично се преживях неговите събития, защото той е описал всичко без да пести нищо. Всъщност бил е толкова откровен, до болка откровен. И четейки романа, ти можеш да опознаеш личността, която стои зад името Красимир Аврамов. Историята, разказана от Красимир Аврамов, започва със самоубийствата на двама много близки приятели на певеца в Америка. Това е причината той да реши да се върне в България. Водовъртежът на събитията обаче е толкова силен, че той се озовава в епицентъра на скандала с Евровизия, който бе тема номер едно в медийното пространство. Любов, лъжи и една песен. Коя е песента? Иллюжън. Унази черната и бялата, границата между двете. Стелиан описва романът между два свята като широко спектърен. Той събира в едно драма, трилър, романтика и комедия. Парти. Огромно парти. Факли, страшно много пиколата, страшно много коли са паркирани и неговата менеджерка, понеже е изключително комуникативна и винаги хрумват едни страхотни идеи, решава да отбие какво е партито, макар да не са поканени да влязат вътре. И те казват, че партито е по случай рожден ден. Следователно те отиват до Красимир. Преобличат се, тя сага супер скъпа вечерна рокля, диамантен обичи, той чисто новия си смокинг. В цялото време менеджерката на Красимир го убеждава, че те ще влязат незабелязано, че няма да има никакъв проблем. И в мига, в който вече се отварят големите врати, всичките гости насочват случаи към тях и става ясно, че те не са за там изобщо, защото партито всъщност е било хавайско парти. Любителите на хубавата музика и литературата могат да се докоснат до самия Красимир Аврамов на представянето на автобиографичния роман «Между два свята. Любов, лъжи и една песен» на 26 септември в регионална библиотека Петър Стъпов.